Дали да може да... За фауната. Не, за фауната още не сме. Там и лов няма, най-много някой заек някъде. Готови ли сте да обсъдим какво се случва в дълбокият интернет, така наречен, който отскоро обичаме така да си го наричаме? Дами и господа, включен е таблета, може да виждате какво съм ви подготвила и какво съм извадила. Наско Сираков влива мега сладко в инстаграм пространството. Той има рожден ден и го празнува с своите страхотни внучета. Това е снимка, която намерих в профила на Славея Сиракова, така че поздравяваме ги и ви благодарим много за тази сладки, снимки. Наистина са много, много сладки. Може да си ги разхожда в парка колкото си иска. Имат този лукс. И сега, само от секунда правилно да ви показвам. Виж вече какво е лукс. Намериш, да разходиш деца или внучета в парк. Докато го намериш, сега като видях тези бебчета, да поздравя и аз мои приятелки, които родиха цели две бебета. Те за това ли ги родиха да има какво да разходят? Не, те две отделни бебета. Габи, поздравявам те. Да са живи и здрави. Да. Здрави. Янче и теб и Моня. Познат ви е този герой Арнолд Шварценегер, който често фигурира в нашата, в моята рубрика, защото е доста активен в социалните мрежи. Последно ви го показа, когато започна да произвежда маски за лице. Освен сърдитата котка, нищо не виждам. Е, сега ще излезе и ще видите. Започна да произвежда маски, предпазни маски за лице, толкова на които е пише... Толкова ли маски произвежда не, сега? Просто... Си е доста изгодно, Криси. Просто търси внимание. На маската пише We'll be back. Култовата фраза от култовия филм Терминатор. I'll be back. Да. Една от малкото, между друго, изречения, които той казва в този филм. Но може да посвети един епизод. Сега нали, имаме четвърта кинорубрика. Нещо за филми, сериали, продукции, за роботи, киборги и такива неща. Все пак бъдещето идва. Но защо ви го споменавам въпросният Арнолд Шварценегер? Защото той ще става дядо и ми се стори много подходящо. След Наско Сираков, той да бъде следващата легенда, която той все още, да, който ще бъде дядо. Ето неговата страхотна, наистина много симпатична Катрин Шварценегер и Крис Прат, който също е актьор и участва в екшен продукции. Очакват първото си детенце. На мен тази двойка трябва да ви призная, че ми е малко сантимент, тъй като една от първите ми рубрики в това предаване, изобщо когато аз се влях в шоу-бизнеса, беше точно новината, че те двамата са заедно. След това пак в рубриката беше обявено, не лично тях, но нали, чрез мен в България беше обявено, че те се ожениха миналият май месец. Изобщо мило ми е тази двойка. Ти за тях си израснала, както се казва. Кариерата ми по-скоро, кариерата ми. Да. Аз мислех, че той отдавна е дядо. Направо за мен е новина. Не, не, става, не. Става просто физически как... Това е... Дядо. Той има доста деца, Криси, но аз често като се сетя за него ми е малко тъжно. Той е доста, знаеш, самотен, откакто през 2011 година си призна, че има 10 годишно дете от камериерката в дома им. Тоест, той си е виновен сам, разбира се, но винаги той от тогава изглежда така доста в социалните мрежи. Снима си с децата, но не знаем нищо за личния му живот. Добър кой но човек. Но сега прави маски. Какво, да, правя се, да. Какво казах и аз направо, не знам изобщо. Сега прави маски. Иво ми разказа един готин вид, който за Чък Норис май беше, който държи на ръката си един коронавирус, мачква го и каза, останах още 18. Така че скоро всичко ще бъде наред, вярвайте. Да. Така, понеже споменах и за потомство, може би трябва да покажем Коцето, добър приятел на предаването, който можем да... който често захранва рубриката с качествено видеосъдържание. Това видео намерено в неговият личен инстаграм профил. Малкото коце ли е? Малкото коце е това, което вече е на масата и танцува бурно, така че можем да сме сигурни, че щафетата ще бъде предадена абсолютно качествено. Сток. Гледай. Ей, кръвта вода не става. Да, така е. Давай! Дами и господа, няма нужда да се притесняваме. Шоу-бизнесът отива в добри ръце към следващото поколение, когато му дойде времето. И едно друго видео, което идва от профилът на толкова симпатичната за мен Редина, ли, Редина Карджилова, която... ...ви направя това видео, но имах нужда да ви го кажа, да ви го споделя. Моля ви,
Нека от утре, като се отпуснат тези мерки за паркове и градинки, нека да ги спазваме, за да имаме лято. За да ходим по Бански и да... Да бъдем отговорни да към това, че ни да позволяват вече да се разхождаме в паркове и градинки. Това е видеото от Радина. Втори ми се подходящо да го включим точно на този ден, когато ами да, всъщност да бъдем ни позволява да бъдем внимателни и разумни. Защото много трудно вътре ще се следи за това какво се случва в парка. Трябва да има разстояние между хората. Така че наистина да бъдем внимателни. Още повече казаха, че ако нарушаваме тези правила при разходките в парка, те ще бъдат забранени. Така че наистина нека бъдем отговорни. А пък и се казва, че движението е нещо, което би могло по някакъв начин да ни запази от евентуална зараза. В смисъл, чисто физическите упражнения и движения дават и една... Стимулират имунитета, да, разбира се, една, че е така. Сигурност, по-голяма сигурност на имунната система и някак си е хубаво да може. Дами и господа, следващото нещо, което искам да ви покажа, сега виждате от таблета. Том Хенкс, американският актьор Том Хенкс и съпругата му, българска, сериозна българска жилка Рита. Понеже се казва Рита и знаете как е понякога под напрежение. Рита Уилсън са дарили кръв. Ето виждате симпатичното семейство, която ще бъде използвана за разработването на потенциална ваксина или лек за новият коронавирус, понеже те имат антитела са развили. Двамата сами са предложили да бъдат, да дарят кръв, за да бъде тествана. И забавното е, че Том Хенкс е предложил ваксината да се казва Хенксина. Ваксина, Хенксина, сващате. Между другото, това е един от методите, на който много се разчита. Кръвна плазма от хора, които са преживели коронавируса, която е инжектирана впоследствие, давала добри резултати. Правят се експерименти. Браво на тях. Да, да, да. Така, имам и още нещо много симпатично, само тук да раздвижат. Ти като раздвижваш това, предвид, че Рита Уилсън, ние си обявихме за наша, категорично, нали, се разписахме. Тя фактически Инги е жена на Том Хенкс. Така. И фактически, ако благодарение на него се открие ваксина, ние мога да кажем, че ваксината е българска, нали така? Разбира се, и БЦЖ е българска, да. Нали? Иляне, ние вече го казваме, защото всички знаем, че откъдето е жената, оттам е родата. Браво! Браво! Да. Така, колеги, виждали се видеото, което сега опитам да заради от таблета? Зарази го това видео, не се не види видеото. Не е това видео, което да покажа. Свързваме с брат Пит, който пък изигра ролята на американският доктор Тодор Кантарджиев. Това как ви звучи? А, какво е това, Банди? Да. Не съм се замислила, но мисля, че и той има някъде от тук някаква връзка. Сега ще ви покажа, виждате от таблета. Сега става дума. Аз така си мисля. Сега ще ви уточня за какво става дума. Антони. Добре, включвам и изключвам. Знаете, технологии просто. Да. Аз направо по някой път ми идва да пъ. Така, Антонин Фаучи, който е един от ключовите съветници на Белия дом в всичко, което се случва в момента, свързано с вируса. И някои даже го наричат здравият разум на всички съвети, които понякога са безумни, които излизат. Направо да си го позволявам си да си го кажа от Белия дом. Ами не, в крайна сметка, Доналд Тръмп, хора, нали, всички четохте изказването, което в момента толкова много хора се опитват да се лекуват с дезинфектанти. Предаването е едно предаване, което често споменавано в тази рубрика Saturday Night Live, събота вечер на живо. То се шегува с различни популярни личности от американският политически и шоу-бизнес, който понякога е едно и също. Та, брат Пит е влязъл в ролята на въпросният доктор Антони Фаучи, който наистина е бил очарован от това, че точно именно брат Пит е влязъл в неговата роля. Благодарил е, само сега ще ви кажа какво точно е казал брат Пит. Благодаря за вашето спокойствие и ясни обяснения в тези напрегнати времена и благодаря на медиците, работещи в спешните служби и на техните семейства, че са на фронтовата линия. И естествено се е пошегувал и с самото изказване на Доналд Тръмп, който приветства хората да се лекуват с дезинфектанти и после излиза и казва, ама аз се шегувах, както да не е моя работа аз да съдя разни президенти, все още, нали, на този етап от кариерата ми, така да си го кажем направо. Друго, какво имаме нещо, което ни усмихна, ей да, Вензи, който пък редово си ни гледа. Забило е видеото. Добре, таблета. Едно. Хора. Защо така, бе, хора, бе? Всичко ще го изиграем. Ние в
Какво прави Вензи? Само ми кажи и го изиграваме. Еми просто е много сладък и симпатичен. Е, написал, че иска бързо да ви види усмивките, защото с усмивки всички са... Брат Пит да изиграе. Защото с усмивки всички са по-хубави. И реших, че е подходящо да го покажа за финал в рубриката. Иначе друго... Какво? А то аз ако не мога да ви покажа... Ами... А сега стихотворение. Я кажи, мама, едно стихче. Я вас любил. Любов и шорба и може. Пиши ме я гасване съвсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Чудесно. Я вас любил безмолвно, безнадежно. То робостью, то ревностью и тамим. Я вас любил так искренно, так нежно. Как дай вам Бог, любимый, быть другим. Браво, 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 браво. Ето! А сега песничка. Ти не ми пусна корона, чао. Аз цяло предаване чаках корона чао. Утре ще започнем с корона чао. Имаме наш кавър на песента и ще го представим от наш. Да. Корона чао. Да не си написала ти нещо, Евчето. Може ли утре изненада? Дами и господа. Песничката си е много симпатична, макар и писана преди хиляди. Аз съм голям фен на тази песен. Може само едно последно нещо, понеже разбрах, че май таблета. Правилно ли съм разбрал, че мога да покажа нещо? Да. Момичета и момчета, Тимати Шаламе е свободен. Вече не се гаджета. Абе, кой? Не, сериозно. Така, наистина. Така като ми реди. Чудесен в един дъждовен ден. Не в един. В много продукции ти имате шоломе. Той казах един. Той е прекалено. Един филм казах. Тоест, изключително много го... Защо ние трябва да бъдем щастливи? Момичета и момчета. Да не е добре показано. Еми, има различни момчета. Разделили са се с Лили Роуз Деп, която е дъщерята на Джони Деп. Що се разделиха? Година и нещо си бяха гаджета. Доста голям интерес на тяхната връзка, но и той е казал Обела чао, Обела чао, Обела чао, чао, чао. Обела Роуз си е казал. Един млад... Много талантлив. Много. Млад талантлив и също така си е секс символ. Големи и малки го харесват. Аз имам мои наборки, които много му симпатизират. Малки момичета му симпатизират. Не го харесвам. Ами аз вече не съм от нейните наборки. Тя е, че то харесва. Каква майка да ще харесва тази солета? Не, Тимати Шаламе наистина доста и едно алтернативно, ако може така да се изразя. Може, що да не може, кой пък ще ме спре. Излъчване си има. Той е наистина... Ами да, сега в момента може... Да, погледни, гледай сега това туалетче. Винаги се спретва много от това. Анди, кой е той? Това в ляво или това в дясно? Това е на Джони Деп дъщерята. Просто сме. Вече има ти. Да се спрем. Да се спрем малко, да се спрем. Да. Да не го мислим. Да се спрем, но след рекламите хич няма да се спираме. Мира Кунева ще е на линия, за да ни каже... Да се молим да е за добро това, което ще каже. Но звездите са се конфигурирали, някак си връщане няма. Hey shawty, I know you wanna party. The way your body looking make me really feel naughty. Cutie, cutie, make sure you move your booty.